Алина Кабаева от Русия, световна шампионка, три пъти европейска шампионка. Ще припомня само, че миналата година в Мадрид Алина спечели световната титла, но след това, след така доста бурен допинг скандал, наличие на забранени вещества в пробите на Кабаева от игрите на добра воля миналата година в Австрия за август, тя беше наказана, медала й беше отнет. Но Кабаева все още в справките, в които самата тя изброява постиженията си, посочва, че е спечелила световна титла в Мадрид. Очевидно не е съгласна с наказанието на Международната федерация. Взето по същия начин игра Алина Кабаева и вчера по време на многобоя, който беше квалификация за днешните финали. С доста нечисти лавения на уредите, залитания, неточности в изпълнението. Аз лично отдавна не съм виждала Кабаева в такава форма. Тя самата признава, че има и около 2 кг в повече. Оставам на вас да прецените доколко килограмите са и в повече за гимнастичка. Но Кабаева е достатъчно титулована. Тя е голямата звезда на световната гимнастика и определено името й работи за нея. Дори след наказанието, което се наложи да изтърпи. Всъщност в момента случаят Кабаева и сънародничката й Чащина, която също беше наказана заради употреба на допинг, е замразен като чели, тъй като те обжалват наказанието. В Международната федерация няма никакво решение все още. Поради тази причина и Симона все още не е получила отличията си от световното първенство в Мадрид. Така в кулоарите на гимнастиката се говори, че много е вероятно и да няма никакви последствия. За сега протоколите официалните от Мадрид са коригирани и Кабаева не фигурира като световна шампионка, но кой знае, може нещата да се върнат към първоначалния си вид. Най-хубавото обаче е, че голямата звезда на световната гимнастика най-накрая е в България, в София, пред родна публика. Има невероятно излъчване Алина Кабаева. Тя всъщност печели не само с уникалните си природни качества. Виждате невероятните пируети, които прави дори и в тази си доста слаба за нея форма. И финала, който се наложи така да се позатича малко.